гимнастиката, разбирайте под лирика бавен, а не както е в лириката, в музиката, съчетание между чувства и... Затова винаги е интересно, когато не, съчетанията с топка не са лирични. Интересно е, да, но в когато се рискува, трябва да е премерен риск и дали ще се получи. Разбира се, това е абсолютно субективно, така че вярвам на много хора, може и да им допада. Елен Карбанов, Франция, и отново Лара Фабиан. Скоро беше импровизация, според мен, тъй като обръча летеше назад и тя трябваше да реагира в движение, така че да не изглежда като грешка. Всяка ситуация трябва да бъде отразготена. О, излезе тук. Да. Като че ли? Въпреки, че съдийката не вдигна флагче, може би само ни се е стори. Да, от този ъгъл със сигурност ще ни се стори. Хубавото на този правилник е, че всъщност може да се импровизира, няма строго заложени елементи, няма фишове, по който точно съдийките да се водят. Всъщност те зависват това, което видят. Отново в това съчетание някакси ни се губи мащабността на музиката спрямо това, така което виждаме на терена. Посоките като че ли не са достатъчно изчистени. На мен ми липсваше... Като че ли самата музика е доста по-зряла от гимнастичката. Точно. Съответно, така тя не знае как да я изрази, на кое да наблегне в артистичност.